И всички гледате YouTube, а днес играем трети епизод на Крафт. Виждате още крафтинг не съм направил. Не крафт, извинявам се, чест. 1-2 съм достатъчен. 3, 2. Сега направя ечка, 1 и 3. Надявам се добре да върви. Също така да не дропват чак толкова много, защото на предните видеа лаеше като гъс. И знаете, че употребявам точно такива думи, но точно така си беше. Така в този чест просто ще започвам с нещата, да си ги оставяме. И да, които не ни трябват за този момент. Точно това са измислени тези честове. Знаете ли какво ще направим сега? Ще направим честовете ми, само че някои, които въобще не съм ги използвал. Момент. 5 такова. Те, станете. Забравяне основно. Трябва да справя с трикава. Така се прави тясно. И сега направих тази брадва. Така. Сега само ще си ги нагласим айтемите. И така. Сега. Какво ще трябва да направим? Първо, в този част нещо тече. Ще го средим и така. Момент. И така е добре. Стане вечера. Честъм! Най-съществено за... Опа. То имаме. Идеално. 1, 2, 3. 1, 2. Така ли беше някакси? Да, точно така беше. Тук ще направим, сега ще видите какво ще направим. Ето тук в предните 2 епизода го имаше. Ето така. Така. И от тук слизаме. Не си мислете, че ще идват монстъри. Справил съм ги. Така. Всичко стана идеално. И от тук ще ходим към мената си. За да започваме ето от тук. Нека да започнем да копаем, обаче ще трябва да направим... не. 2, 3 и 2 пръчки бяха, да. Така. Ще накипа, като ще се чупи. Така. Така. После ще трябва да търсим овце, което е малко тъпичко. Сега тук на това ниво трябва да потърсим някъде за кол. Защото много спешно ни трябва кол. С който си направим факли и за други неща. Не само като за факли. Така, тук сега близко няма ли? Продължаваме. 3 блока надолу. 1, 2. Така, този дъх няма да го копаме, понеже няма факли. Може би вие нищо няма да виждате. Но пак аз виждам... Нищо не виждам и аз. Ще се върна... Добре. Паснам се на сториките. Така, нека да отидем до нашия холм. Сега това ще го махна, защото ме дразни и не мога да влизам в така наречената ми къща. Така. Сега ще ми трябва момент.
Сега тук ще направим една пръчка. Не, че какво ще направим сега? Тия ще ги вземем. Ме интересува, че нямаме кол, ще си направим пак. Чакай. О, имам още едно. Значи това се го оставя тук, ако намерим нещо като айрон. То фалшивия кол, между другото, по-бързо изгасва. Как ли беше? По-бързо изгасва, колкото истинския. Между другото, искам да добавя, че каменната кирка чупи между другото по-бързо от голден кирката, което не е чак за очудване. Голден кирката е много слаба. Не действа за руди. Смисъл действа, но ако решиш да чупиш нещо като деймон, тя се щупи на втория дъма. Абе, никъде няма ли коловете? Ще продължаваме да сменяваме начин вече. Момент. Да. И така. Сега ще правим малко по-близо настояния. Слагаме торчове, да си ги пестим. Сега тук би трябвало да има. Сега тук трябва да сложим торч. Трябва да се оглежда някъде за подобни руди, така да кажем. Така. И се спираме точно до около, което е много хубаво. Той ще ни е абсолютно дължен. Учи айрон! Кеф! Найс! Тъй тъмън този около ще ми помага и за качването на левел. С тези, които не знаят. Преди аз не знаех, но като гледах клипчета, се научих. Така. А той е ще оцеля накрая. Добре, за сега виждам само едно айрон, което е лошо. Сега само за една лопата. Колко ли кола имаме? 16 идеално, но за сега идеално. Какво? Нищо не е зле. Колът като цяло е много нужен, така да го кажем. Опа, кирчета ми се чупи. Така, ще стигна за айрон. Какво ще стигне всъщност? Така, вече имам 5 айрон. Така. Уохо-хо! Gangsta shit! Така, продължаваме надолу. Това беше края, което е лошо. Сега някъде ще има някой трап, който е 100 пъти по-лошо, отколкото да видиш, да срещнеш гравел, който да падне върху теб. Така, нека се връщаме в холма. И така, нека да се виберем. Трябва да се направим легло. Така, нека сега да оставим тук някои айтеми, които не ни трябват. Тия торчове сега няма да ни трябват. Каблстона няма да ни трябва за сега. Сложим да се изпече този айрон. Така. Тук сложа този кол, който дори не е много. И да, хора, това беше клипчето. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, можете да харесате. Също така можете да в коментарите да обсъдите какво не е наред и как можете да ми помогнете за някои нещица. И така, това бях аз. Чао от мен!